Обикновено се казва, че няма незаменими хора. Верно ли е? Мисля, че е верно. Има хора с такова самочувствие. Струва им се, че света се върти около тях. И че ако те не са, света ще пропадне. И до края на живота живее с такава мисъл. И са много огорчени, когато се демонстрира или се показва, че не са оценени. На мен ми се струва, че това е истина, но не е пълната. Аз считам, че човекът е неповторим и незаменим. Сигурен съм, че по първото нямате възражение. Всички хора, които са се раждали на нашата земя, са неповторими. Творецът не допуска повторение. Всяко творение, всеки човек, всяка личност, родена на нашата земя, е нещо неповторимо. Точно такава личност никога не се е раждала и няма да се ражда. Така че по този въпрос сигурно сме единодушни, че човекът е неповторим. Но дали е незаменим, съответно? Струва ми се, че човекът е и незаменим. По силата на това, че е неповторим. Например, ако няма салонен дякон, ако салонният дякон днеска ни дойде, какво ще се случи? Няма кой да ни посрещне. Какво значи това? Че салонният дякон е незаменим. Ако е тук, ще се усети неговото присъствие, той ще извърши работата, която му е възложена. Ако го няма, неговата работа просто няма да бъде извършена. Или по някакъв начин може да е извършена от човек, който не е подготвен за това, в последният момент и то не ще стане както. Няма да стане както трябва. Ако дяконите за събиране на средства отсъстват, какво ще се случи? Няма да има кой да събере средствата. Ако учителят на съботното училище не дойде на учителски час, какво ще се случи? Просто няма да има учител. Ще се опитаме да пригрупираме групите. И ако никой учител не дойде, какво ще направим? Проповедника ще изнесе урока от амвона. Което показва, че дяконът е незаменим, че дяконът за събиране на средства е незаменим, че съботно-училищният учител е незаменим, както и всички други служители. Иска ми се да се убедим в това, защото ни предстоят избори и в тези избори трябва да изберем хора, които трябва да имат това усещане. Те трябва да знаят, че те са незаменими. И когато църквата им е възложила някаква служба, те 100% трябва да изпълнят. Или не трябва да поемат ангажимента, да кажат не мога да изпълнявам това, или пък ако са поели ангажимента, трябва да знаят, че те са незаменими. Ако те са тук, ще се усети тяхното присъствие, ако те отсъстват, ще има вакуум, ще има празнота. Тяхната работа няма да бъде извършена качествено. И темата ми е озаглавена човекът неповторим и незаменим. В свещеното писание четем случаи, които ни подсказват, че Господ планира личностите, които ще му трябват в определено историческо време. Той предварително ги е замислил, те са записани в неговата книга и когато дойде време, те раждат се точно тези хора, които трябва да изпълнят задачата, която Господ има да изпълнява в това историческо време. Например, в трета книга на царете, 13 глава, и там втория стих, четем едно пророчество за една личност, която Бог е предвидял да се роди. Трето царе, 13 глава, 2 стих. И човекът извика против жертвеника чрез Господното слово, като каза: жертвениче, жертвениче, така говори Господ, син ще се роди на Давидовия дом, на име Осие, и ще заколи върху тебе
жреците от високите места, които кадят върху тебе, човешки кости ще бъдат изгорени върху тебе. Много преди да се роди този човек, Господ беше казал и пророкувал, че ще се роди човек, който има точно определена мисия. Неговата определена мисия и ще заколи върху тебе жреците от високите места, които кадят върху тебе, и човешки кости ще бъдат изгорени върху тебе. Станало ли е това? Тези от нас, които са чели по-подробно свещеното писание, знаят, че се ражда точно такава личност, която изпълнява точно това, което Господ му е възложил. Което показва, че ние не сме само индивидуални и неповторими, но ние имаме да изпълним определена задача в този живот, която Господ предварително е замислил и ни е поставил. Вече понеже сме свободни същества, ние можем да изпълним и можем да не изпълним. Но във всеки случай ние не се раждаме случайно. Ние се раждаме с определена мисия. В Исаия 44 глава имаме едно пророчество за Кир. Служителят ми Кир ще дойде и ще изпълни моята мисия. Мисията да се съгради домът му отново, да се върне народът му обратно. Една специална мисия била определена за този човек. Всички знаем, историята ни казва ясно и категорично, че Кир се е родил и Кир е изпълнил точно това, което Бог му е възложил. В Изход 31 глава, 2 до 6 стих, четем още една интересна подробност. Бог е планирал да бъде изградено светилище. И той съобщава на Мойсей за неговия план, представя му го. Но когато четем 31 глава от 2 до 6 стих, разбираме, че Господ вече е помислил хора, които да участват в строителството на скинията. Ние разбираме, че подготовката на скинията е станала още когато евреите са били в египетско робство. Тогава Бог им каза, всеки от съседа си ще иска ценности и те ще ви ги дадат. Това е било не само за да обогати евреите и една компенсация за тяхното робство, но това нещо е трябвало за изграждането на скинията по-късно. Тази величествена сграда в пустинята. Така че Господ е замислил материалите, които ще бъдат необходими, още предварително са били събрани. Но и още една интересна подробност. В 31 глава от 2 стих, виж, аз повиках на име Веселиил, синът на Урия, Оровия син от Юдовото племе. Е го изпълних с духа си, с Божия дух, с мъдрост, с способност, със знание и с всякакво изкуство, за да изобретява художествени изделия, да работи злато, сребро и мед, и да изсича камъни за влагане, и да изрязва дървени елементи за изработване на всякаква работа. С него аз определих Илияв. Много важно нещо. Не е нужно само материали, не е нужен само планът, а трябва човек на изкуството. Човек, който може да работи с злато, с сребро, с дърво, с камъни, да ги направи по най-изкусния начин. Така че Господ, когато решава да направи нещо, когато има да извърши нещо на нашата земя, той никога не е поставен в положение, в което да не е подготвен. В последния момент да се чудим как ще направим, например, как ще се изработи ковчега или как се изработи светилника, откъде ще вземе материали. Той предварително е предвидял всичко, което е необходимо и съответно човекът с определени дарби, за да изпълни определена мисия. Веселиил не можеше да направи това, което Мойсей направи, но и Мойсей не можеше да направи това, което Веселиил направи. Това още веднъж ми подсказва, че ние не сме родени случайно. Ние сме повикани в този исторически момент с строго определена мисия всеки един от нас. И всеки един от нас трябва да съзнае точно каква му е мисията и да се опита да изпълни. Да направи всичко, за да изпълни. Интересен е факта, че Давид много искаше да построи храм на Бога. С цялото сърце, с цялото си желание, непрекъснато за това мисли, иска да направи храм на Бога, но какво му казва Бог? Ти няма да направиш това. Аз съм си определил човек за това. Това ще бъде и твоя син, но не ти. Ама Господи, искам да направя. Не това твоя син ще направи. Това показва, че не бива да се опитваме да направим неща, които не са пък за нас. Трябва да знаем, че Бог си е повикал човек, който трябва да изпълни това нещо. Аз трябва да видя какво на мен е определено. А не да искам да направя нещо, което не е предвидено за мен. Ражда се такъв, какъвто е необходим. Прави ми впечатление случая с сестир.
Знаете как се развиха събитията в това време, че тези евреи, които отказаха да се върнат в Палестина, всъщност бяха изправени пред геноцид. Беше издадена заповед да бъдат ликвидирани всички евреи. Бог вече беше предвидял избавител. Този избавител беше точно където трябва. В царския дворец. И този избавител е една крехка жена. Една крехка млада жена. Това не е най-смелият човек в Израел. Извинявайте. Най-силният. Това не е Самсон. Това не е Гидеон. Една крехка жена. Тази жена трябваше да направи невероятен, да прояви невероятен героизъм. Да избави народа си. Със средствата, с които тя можеше да има. И тя успя. Друг никой не можеше да извърши това дело. Единствено тя. Което показва, че Господ ни е поставен на определено място. И Мардухей каза ясно. Ти можеш да откажеш да изпълниш това. Избавлението ще дойде от друго място. Господ няма да остави несвършена работата. Но какво ще стане с теб? И това е основният въпрос, който искам сега да поставя пред църквата. Която ще участва в избори, която трябва да избере служители. Ти можеш да не изпълниш дълга си. Може да си старешина и да не го изпълниш. Дякон и да не го изпълниш. Може да си касиер и да не го изпълниш. Изпълнението все пак ще стане по някакъв начин. Но с теб какво ще стане? Когато Господ с цялата си любов ти е направил точно за това. Дал ти е дарби, дал ти е способности да извършиш тази мисия. Ето върху това искам да помисли всеки един от нас. Църквата ще избере хора и тя трябва да избере. Но когато църквата избере и ние се съгласим и приемем нейното предложение, тогава приемаме свещен закон, от който нямаме извинения да отстъпим. Нужни сме за определен период от време. Само за определен период от време. Това е другата страна. Някога църквата избира определен човек за дякон или за председател на съботно училище и след това избира друг човек. Този човек някога поема болезнено тази промяна. Но случая с Езекия ни показва, че ние сме хора с определен капацитет, определени възможности, които се простират до определено време. След това време вече други хора трябва да поемат кормилото. Товара трябва да се постави в други хора, които са по-годни от нас да свършат работата за това време. Знаете за Езекия. Един от случаите, който имам предвид е Езекия. В един момент Бог му каза: Езекия, ти си свърши работата. Много си млад, много е рано, но твоята мисия се изпълни. От тук нататък други хора ще продължат твоята работа. Но Езекия казва: Господи, не искам да умирам. Много съм млад да свърша това. Искам да поживея още малко. Господ направи отстъпка от своя план, но то не се оказа благословение за Езекия и за народа. Народът, това, което направи Езекия след това, беше пагубно. Той само покани халдейците да видят какви съкровища има Израел и не след дълго да ги отнемат. Така че, другият много важен въпрос е: аз съм роден тук с определена задача, когато ми се възложи, трябва веднага да започна да изпълнявам и да изпълнявам до онзи момент, докато ми е възложено. От този момент нататък, а Бог си има грижата да постави друг човек, подходящ да продължи делото по-добре, по-успешно, да извърши повече от мен. Това, което има моя дълг е от тук нататък да му помагам. Интересно е това, което четем в Йоан 16 глава, 17 стих. Евангелието на Йоан 16 глава, 7 стих. Точно. Обаче аз ви казвам истината. За вас е по-добре аз да отида, защото ако не отида, утешителят няма да дойде при вас, но ако отида, ще ви го изпратя. Христос казва: моята мисия свърши. 3 години и половина бяха достатъчни. Такава мисия ми се възложи на мен. За този период. Сега за вас е по-добре. Аз да си отида.
да дойде Святия Дух. Брати и сестри, Христос казва това нещо. За вас е по-добре аз да си отида. Защото този, който дойде след мен, ще свърши по-добре тази работа. Остатъка от работата той ще свърши по-добре от мен. Това Христос казва. А кой съм аз? Имам да извърша работа за определено време. Когато ми свърши времето, свърши ли моят ангажимент? Започва друг човек. По-добре е другия да дойде. Той ще свърши по-добра работа от мен. В Лука 13 глава 32 стих. Лука 13 глава и там 32 стих. Четем. Исус каза: идете, кажете на тази лисица: ето изгонвам бесове и изцелявам днес и утре, и на третия ден свършвам. Ясно виждане за мисията, която има да изпълни. За времето, в което те се простира. Кажете, че аз имам определена мисия. Тази мисия изпълнявам днес, утре и в други ден свършвам. Аз свършвам мисията си. В тази връзка искам да спомена и за Йоан Кръстител. Той имаше определена мисия. Той не беше Месия. Той трябваше да подготви пътя на Месия. Пътя за Месия. И когато го подготви, когато стигна точно критичната точка, в момента, в който Месия трябва да продължи напред, Йоан Кръстител отиде в затвора. И не се дълго свърши живота му. Една великолепно изпълнена мисия, изпълнена както трябва, но тя си имаше край. От тук нататък Йоан не беше годен повече да работи. Той нямаше какво да даде на обществото. Той не беше нужен повече. А затова дойде Исус Христос, който след 3 години и половина той свърши мисията, за да я отстъпи на Святия Дух и да я продължи напред. В тази връзка, че сме незаменими, е, че не имаме определена мисия да изпълним за определено време, имаме, можем да представим и други случаи в подкрепа на това, тези разсъждения, случаят с Мойсей. Впечатляваме. След 80 години от живота на този човек, Бог му възлага мисия. Мойсей, трябва да отидеш да избавиш Израиля. Господи, не мога да говоря. Не мога да върша тази работа. Мойсей, аз съм преценил, че ти можеш. Ама не мога да говоря. Но кой е направил устата? Кой е направил твоята уста? Кой ти е направил да говориш? Не съм ли аз? Аз съм имам предвид този проблем. Аз знам какво можеш. Кога съм ти възложил тази задача, аз знам ти какво можеш. Мойсей продължава да спорва. Не е в естеството на Бог да насилва. И тук нямаше намерение да го насили, но тогава му каза: добре. Тогава, ето брат Арон ще те посрещне. Ти ще говориш на Арон. Арон не е забравил египетски език. Той ще говори на фараона. Мойсей прие това предложение. Моята мисъл, това, което мисля, че трябва да подчертая, защо Господ не каза: ми като не искаш, ще извикам брат ти. Заменим ли е Мойсей, не е ли заменим? Моля? Не е заменим. Не е заменим. Брат и сестри, не е заменим. Бог не каза: ти като не искаш, ще намеря друг човек. Не, не е заменим. Този човек е подготвен специално. В училищата на Египет, в пустинята, Мадиянската пустиня, там е минал специална подготовка, специално трениране, обучение. И сега дойде момента, когато този човек е най-годен, 80 години. Е най-годен да върши тази работа. Небето е преценило това. Моята преценка не е валидна. Аз не съм, който ще казва: мога ли да говоря, не мога ли да говоря, годен ли съм, не съм ли годен, добър ли организатор ли съм, не съм ли добър. Това не е моя преценка. Друг е преценил. Мисля, че това е едно убедително доказателство, че човекът е незаменим. Илия. Заменим, незаменим. Велик човек.
Един човек, който изпълнява своята мисия, но не изпълнява до край. В един момент абдикира, бяга. Знаете за случая. Има един интересен цитат, който искам да прочета, който казва следното. Какво става, когато абдикираме? Напуснем поста си. Под различни обстоятелства, притиснати силно. Ако би останал на мястото си, ако бе направил Господ своя прибежище и сила, стоейки твърдо за истината, щеше да бъде предпазен от беда. Господ щеше да му даде друга победа, като порази Езавел. И впечатлението, което щеше да се запечата в ума на царя и на народа, щеше да доведе до велика реформация. Този цитат от книгата Царе и пророци ме навежда на мисълта, че когато аз напусна поста си в решителният момент, работата остава неизвършена. Бог не каза, добре, Илия избяга, ще намеря друг човек, който ще продължи реформацията веднага. Бог не каза това. Илия се огъна, напусна и избяга. Какво не стана? Щеше да бъде убита и Изавел. Щеше да се запечата силно впечатление в съзнанието на ума и на царя и на народа. И щеше да се извърши голяма реформация. Щеше. Не се извърши. Защо? Защото един човек, на когато му е поверена мисия и на когато Бог разчита, в един момент избяга. Мисля, че се заслужава да мислим за това. Не можеш да работиш в църквата 5-6 месеца и след това да си отидеш. Да покажеш, че си уморен. Да нещо те е притиснало. Огорчен си, объркан си, отчаян си. А работата кой ще върши? Кой ще върши тази работа нататък? Някой. Кой е този някой? Искам да погледнем на изборите много сериозно. Ние, които ще избираме. И тези, които ще бъдат избрани. Много сериозно. Да знаем, че ние в тази църква не сме само за да се спасим. То е важно и това е било първият ни мотив. Но когато сме дошли тук, ние сме дошли и заслужени. Няма човек в тази църква, който да не е определен за нещо. Когато Бог го е повикал и той се е озовал на Божия призив, на Божията покана, на този човек да не му е възложена мисия, този човек може да извърши и може да не извърши. Или ще има голяма реформация, или няма да има. Или ще има дълбоко впечатляване на хората около него, или няма да има. Това зависи от него. Йона. Още един случай. Повтарям повече случаи, защото наистина ми се иска да се убедим, че ние сме уникални и имаме всеки определена мисия да извърши. Йона. Бог му казва, знаете каква поръчка му даде, Йона какво реши? Неудачна, не е по силите му, няма да изпълни. Много просто е да избягаш. Билет, кораба и друга посока. Но Бог среща, къде отиваш? Къде ти пратих? Къде си? Тук ли те пратих аз? Тук ли беше твоето място? Йона е в корема на рибата и при тези условия, Господи, каквото кажеш, ще направя. И милостивия Бог го извежда от това ужасно място. Йона трябва да продължи работата. Отива, макар и не по убеждение, никак не му е приятно, никак не му е по сърце, но няма друг изход, длъжен е на Бог и почва да вика по улиците на Ниневия. За негово голямо учудване, за негова голяма изненада, той народ се обръща. Той народ поглежда сериозно на неговата вест. И хиляди хора се обръщат на страната на Бога. Царя се обръща, постен. Какво чудо направи този човек? Защо Йона, брати и сестри, Господ не извика друг човек? Йона бяга, остави го да бяга. Ма Бог има толкова много хора, с които може да свърши работа. Защо Йона? Не знам защо. Само, че знам, че
Йона направи, изпълни нещата великолепно. Не знам дали друг ще да ги изпълни като него. Макар че не беше по сърцето му, този човек изпълни нещата великолепно. Йона. Йона трябваше. Какво трябва да знаем? Според 1 Коринтяно, 12 глава от 12 до 27 стих, ние сме едно тяло. Всеки един от нас, какво е в това тяло? Какво е всеки един от нас в това тяло? Част. Каква част? Моля? Не каква част. Нокът ли е? Косъм ли е? Вежди ли са? Мигли ли са? Не знам какво. Но всеки един от нас е нещо в това тяло. Може ли без вежди? Моля? Може ли не може? Моля? Защо не може? От плътта. Има хора, които са се бръснали веждите и ужасно е. Цялата плът, особено през лятото, попада в очите. Не е само за красота. Може ли без ногти? Не. Ногти? Не може без тях. Какво си в тази църква? Не знам. Но ти си нещо. Както и аз съм нещо. Някъде си поставен в това тяло. Ти имаш строго определено място, определена функция. Може и без теб, може и без бъбрек, без бял дроб. Може, сигурно може. Може с част от стомаха. Но каква функция? Какво прави това тяло? Едно тяло може без ръка, може без пръст, може без крак. Може, верно, че може. Но какво тяло е? Какво тяло сме ние, брати и сестри? С крак или без крак? С два крака? Или с един крак? С две ръце или без ръце? С пръсти? С вежди? С коса? С какво сме ние? Имаме ли всичко в това тяло? Изпълнява ли си всеки орган функцията или не се изпълнява? В Марко 13 глава 34 стих. Ми се казва потвърждение на тези разсъждения. В Марко 13 глава 34 стих. Понеже това ще бъде както човек, който отиде в чужбина, като остави къщата си и даде власт на слугите си. На всеки отделна работа, другия превод, определена работа, и на вратаря заповяда да бди. Замина и на всеки даде определената работа. Нашият господар остави къщата в нашите ръце. И на всеки един от нас е възложил определената работа. Трябва да бъде изпълнена. Мъчно ми е, брати и сестри, събирането на средствата. За мен е един тържествен акт. Един човек се е подготвил да си пусне това, което сърцето му диктува. Защо да не го направим по един впечатляващ начин? Той си го е пуснал да има дякони хубаво облечени. Минават. Не в последният момент да търсим някой да му кажем да събереш дарби. Съберат дарбите, даренията от хората. Да ги наредим тези хора с тяхните, с кошчетата, с които са събрали дарбите. Да се благослови това, което е направено. Да се изкаже благодарност на Бога, на хората, които са дали. Защо да не го направим тържествено? Не можем да го направим. Всяка събота се чудим, кой ще събере средствата. Хората ги. Дори тук чух някои хора отгоре се обадиха, ама тук не са събрани средствата. Хората са подготвили, искат да дадат нещо на Бога, църквата не може да ги събере. Ужасно. Болно ми е, мъка ми е. Как може да не си готов? Добре, ще отсъстваш тази събота. Кажи, Стра Гигова, ти събери средствата. Ще бъдеш ли? Ще бъда. Стра Гигова е готова, събира, защото е възложено на нея.
Ма не можеш да си отидеш и да кажеш, ама църквата ще ти реши. Какво ще ти реши църквата? Какво в последния момент ще направи? Организ си. Започва богослужението, няма кой да засвири. Добре, отишъл си някъде. Дежурен си. Казваш, брате, отсъствам, не мога да дойда. Намерете човек. И ти намираш човек. Органистът е дошъл, облечен, готов за богослужение. Всички сме събрани, засвирал се тържествено, започва богослужението. Не може да си органист и да не те интересува. Свири ли някой, не свири ли, има ли някой, няма ли. Бягаш от поста си. Верно, че ще минем без музика. Без хармони ще минем. Някой ще запее. Ама редно ли е така да стане? Кой да замени органиста? Може ли някой от вас да стане на органа и да засвири? Не може, трябва обучен човек, подготвен за това. На всеки определената работа е дадена. Трябва да изпълним. Всеки трябва да знае защо е роден. Пак, може би, наблягам на това. Йоан Кръстител казва, аз не съм Месия, но аз съм дошъл да свидетелствам за Месия. Но Йоан Кръстител му ясно защо е. Точна мисия. Аз съм един, за който викат в пустинята. То съм аз. Исус Христос казва, аз за това се родих, да свидетелствам за истината. Всеки един от нас трябва да знае защо е. Аз съм в тая църква, добре, защо съм? Какво мога да допринеса за нейното благополучие? И трябва да го изпълня. Дякони за посещение. Те, има хора, които казват, не знам кой ми е дякона. Има хора, които са в тежко материално състояние, духовно състояние. Ние не знаем къде са тези хора, какво е станало с тях. Няма кой да ги посети. Дякон за посещение. Как да завършим? Да не отказваме, когато Бог ни повика. Да не настояваме и се сърдим, когато не ни поставят там, където ние мислим, че сме най-добре. Когато Бог ме покани, приемам. Не трябва да се сърди, защо и да настоявам да бъда там, за където мисля, че съм най-добре. Да приемем неговата преценка за изчерпване на нашата годност. Има момента, в който се казва стига, спри. Друг човек ще продължи. Спираш. Има хора, които непрекъснато се измъчват от това нещо и пречат на другия човек, защото те мислят, че са по-подходящи от него. Непрекъснато гледат неговите действия и виждат, че там правил някакви грешки и направил много добре. Непрекъснато критикуват и настройват хората срещу новия човек. Защото мислят, че те са били най-подходящия човек да положат напред. Това не е истина. Ние сме с определен мандат, до определено време с определена мисия. Трябва да сме... Бог най-добре си служи с хора, които имат ниско мнение за годността си. Ниско мнение за твоята годност. Когато ти я възложат, изпълни я. Много важно е да сме смирени в себе преценката си. Мислите ли, че Сатана иска да има отговорни служители църквата? Мислите ли, той се радва, когато всеки е много отговорен, старешина на църквата, дошъл малко по-рано. Знае. Богослужение, кой ще има, кой ще пее, органиста, дякони, всичко, тук ли е? Съботно училище, как е? Той по седмицата си мисли, идва тук, има ясно виждане и сега проверява дали нещата са вред. Да не би нещо да е необмислено, някой да е отсъствал, нещо да се е случило. Старешина е дошъл тук, всичко е вред. Готов? Кой ще прави съобщенията? Какви ще бъдат съобщенията? Всичко е вред. Обича ли Сатана такъв старешина? Сигурен съм, че не. Той иска един небрежен старешина, който не го интересува богослужение, не го интересува нищо. Той си има свое задължение. Обича ли Сатана един добър председател на съботното училище, който точно има ясно виждане, който добре е мотивирал учителите? Не, той не обича такива. Обича ли добри дякони, които са отговорни? Обича ли отговорни хармонисти? Не, брати и сестри. 100% не. Той не е против това да изберем служители.
Само че той не иска да изберем служители такива, които ще вършат работа. Той ще се съгласи да ни приеме. Ако пък ги изберем, непрекъснато ще им създава проблеми да ни извършат работа. Много зависи от неуморния труд на верните. Много зависи от кое? Неуморният труд на верните. Казвам и зависи от Бог. Верно е, че зависи от Бог. Ама много зависи от неуморния труд на верните. Ето защо Сатана полага всяко усилие да попречи послушанието, послушните на Бога хора да изпълняват Божия план. Ето защо Сатана полага всяко усилие да попречи послушните на Бога хора да изпълняват Божия план. Пречи ни съзнателно. Той прави така, че някой съвсем да забравят за възвишеността си и святата мисия и да се задоволяват напълно от насладите на този живот. Води ги към безметежно съществуване или пък ръководени от стремежа си към по-големи придобивки ги потиква да напуснат мястото, където могат да бъдат за благословение. Ето мисията на Сатана. Пречи на нашата организация, като обесилва служителите, като им отнема енергията, като я насочва в друга посока, като ги кара да бъдат безразлични. Има си пастор, пасторът ще направи всичко. Брати и сестри, пастора няма всички възможности. Ако той не е подкрепен от църквата, ако тя не му съдейства, какво ще стане? Имам един апел към всички ни. Изборите ни ще започнат другата седмица, другата събота. Така както е нашия ряд. Планирахме да започнем още от началото, но предположихме, че някои хора са в извън София, няма да бъдат на църква. Но се надявам, че другата събота вече ще бъдем всички тук. Предлагам всеки един от нас да се моли много сериозно. Защото имаме да извършим нещо много отговорно. Ще трябва да изберем хора, които ще вършат работа. И трябва да позволим Бог да избира чрез нас. И когато ги изберем, да можем след това да ги подкрепим, да ги мотивираме, за да могат тези хора да изпълнят нещата с удоволствие и в края на годината да се поздравим с добри резултати. Господ да ни помогне. Амин.